Здравейте, приятели! Сега ще ви изчисля техническия проблем декадърността, по случая който ми е 19, но това е от космоса до филмите и музиката, като аз съм обещал. Филм и музика правят приложение програма, подобен на игра, ма няма да е точно игра, но може би игра ще бъде, още не съм решил за играта. Позволявам човече ляв десен. Всеки месец топ 30, относно месеца, без разликата плюс-минус 1-2 дена, топ 30, само най-добрата музика от мене и филми, който желая, мога да си го даунлоудва, в рамките на 5 години ще го изработя и това. За филмите и за музиката, но това ще бъде като развлечение с цел най-доброто от аз какво ми харесва, плюс допълнително коме лъжи памета, топ 100 за 3 месече, 6 месече, 9 месеца и година. Това е. Най-доброто ще бъде година за година по-точно, но като звяра любител в музиката, но не като актьор, в музикалната индустрия като фен. Също отнася за музиката и за филмите. Българска и чуждестранна програма, приложение от мене. Знанието ми е от, в смисъл проекта ми е от 2010, като 2009-2010. 2009, като аз самия съм се бях почнал да занимавам с това, но бях се справил според моето положение, отношение, възпитание така, и умения. Не всеки се хваща бързо, бързо го прави, тъй като социалният статус е различен на всеки. 2009-2010, прощайте, аз съм с маска нарочно. 2009-2010 е проекта. За пътна безопасност е 2010 проекта, който беше за шумометъра, свързан с неврологично, шумно. Аз това съм го изследвал и себе си давам като опит на мишка, тъй като съм IT специалист. Аз съм плъх, който стана и аз станах плъх в системата мишка Паткан. Така се определям образно казвам, но съм човек. 2010 проекта ми за шумометър през неврологично-психологично улавяне на приложението, но това е свързано само за живота и здравето. И доктора ще ви помогне отделно да констатирате своя проблем в общината, в министерството и отделно това печелите, реално погледнато, за хора, които нали, някак да спечелят нещо, освен здравето и живота, и щастието, и спокойствието. Също така и да знаете, че трябва да направите ремонт според възможност, как да блокирате проблема си, да не от вас или в случай от външен източник, от вънка. От 2005 година ми е проекта за шумометър, проекти и причини. Те са запознати хората, аз бях публикувал всичките проекти, бях ги публикувал, после бях ги изтрил. Аз не знам какво си бях направил. Програмен език, знаете как е. Това са трите проекта, които сега ще ви обеща, безплатно. До 50 години ще ви го изработя това нещо, но със задна дата. Имайте напред следното нещо. Относно видеята, общо, ако някой мислял, че съм преписал нещо, вие още не сте гледали датите, ако сте видели датите и публикации и статии, явно има нещо общо с личното ми знание. Имайте напред, че в виртуалното пространство, в сектор образование, всеки може да се развива колкото си иска, както си иска, независимо каква му е длъжността. Това е Ню Йорк, Европейски съюз, Евразийски съюз. Общо. В София, тук е София, България. Това е което мога да кажа. И го каза човек, който е кореняк до Гричлия, но съм софиянец и съм приел културата, поведението, отношението, възпитанието, менталитета на шопа, кореняк софиянеца, софиянеца е столичанина или на човека, пете фамилии в София. От 2008 година, нормално е за толкова години и 10 години назад, да съм си свикнал с шоплъка, с софиянеца, кореняк софиянеца, столичанина, нали, софиянеца и човек. Ето. Така се отнася и за Добрич. Добружанец, кореняк добружанец, пак добружанец, 4 и човек.
Така е, варненен, варненец, кореняк, варненец, гръцки кореняк, варненец, всякакъв тип в ГРАО, става въпрос за, нали знаете, гръцката махала, Гърция, има такава много известна махала в град Варна, гръцка махала, чайка морски квартали, долу-горе, поради районирен преди 1989 година, знаете как е района и така, пет, така се отнася и за другите области. Просто аз не мога да лъжа, имам частично свързано с Пловдив, поради образователната система, Смолян, дори в Бургас и Благоевград. Радостта, която не знаеха, пък аз не исках да напирам толкова много, Търново, Видин и Русе, и Плевен, да кажем. Но относно ветеринарната медицина, по случай Стара Загора, Ловеч, град Добрич, София, медицината, Варна, медицината, висше образование за човек и за животно, ветеринарен техник, нали, доктор с висше образование, специалист, нали, относно медицината за човек и за ветеринарна медицина и за хуманна медицина. Съм пропуснал нещо да ви кажа. По случай докторите и пациентите и за мен се отнася. Всички обичат компютърни игри. По някакъв начин ме разбирате, аз поне съм завършил професионална гимназия по ветеринарна медицина Георги Павлов. Само да ме бръхте имената, това училище средно специално. Това е професионална гимназия. Вдигнали са летвата и статута е гимназия. Доколкото знам, ако не се бъркам. Тъй като те много промени се случиха, много се извинявам, не е от неграмотност. От остогиола, да кажем, в... в Ястребино са жабите, гьола в Тетевен, от жабите, знаете, много обичат хората и жаби, от жабите, директно мога да ви кажа, чакайте, че се обърках, аз по някой не виждам между другото, аз свет на зелено. Това, което искам да ви кажа, ще правя виртуални ферми за октопод, миди, виртуално, аз няма го правя реално, защото аз нямам такива възможности. На морето, Черно море, района ми Варна Бургас, за производство. Както Нью-Йорк общо. Плюс змии и така други деликатеси, но това е и отделно зоологическа градина за сибирския тигър, за увеличаването на популацията. И от сибирския тигър нашия лъв и българския тигър и нашата пума и разликата мечката, вълка, българските животни на нашата територия, тъй като знаете откъде е създадена нашата държава, нормално това нещо. Игрите ще бъдат от селскостопанска гледна точка, домашна гледна точка и екзотична гледна точка и смесена гледна точка. Те са образователни за всяка възраст. Да го знаете това нещо, тип стратегия е мисловна, образователна. Знанието ми е по принцип ми от 2002, 2003, 2004 общо да ви кажа, но тъй като трудно се разработват такива игри, не се правят тук така, е с графика, не е толкова лесно, сега е по-лесно, защото в началото не беше толкова лесно с графиките. Подкрепям всичките от миналото да могат да сложат българското знаме. Задължително. Аз за това го правя между другото, защото аз съм с български флаг. 2008-2009 година, тъй като аз от 2005-2006 се мъчах това да правя, но знаете, като си висшист, икономист и като с икономическо право образование, стопанско управление, но не е животновъдец, не е лесно. Това е бизнес администрация, административен служител от икономическа специалност, това ми е висшето. Това горе последователно ви го обяснявам. От този път безопасност също, като то е включено и през 2010 година. Но знаете едно, когато влезете в виртуалното пространство, аз просто ви съобщавам какво съм обещал, до 50 години, заради ракетите 50 години. Така. Които ги стремам заради астрономията,
И отделно пак от образователна гледна точка от 2017 година ще стартирам и 2016-2017 година относно астрономията ще стартирам и задни проекти, тъй като не всички проекти са публикувани и не са обявени. Съхранявам ги на сигурно място, ясно и последователно. Ако ме питат къде имам опит, опита ми от българското образование, от учебниците, от това, че си развивам мозъка там, където на мене ми харесва, но по никакъв начин не съм попречил на никой. Това е още моето обещание, като аз не се занимавам с това нещо. Аз голяма част от дейностите, които се занимавам, свързани с IT сектора. И така, всичко добро, хубав ден, спорна седмица и естествено не на последно място, като имате някакви мой съвет между другото от шумометъра, имате някаква виртуално халюцигени. С шумометъра и халюцигените, то не е само доктор. Трябва да видите и начина на живот. Аз също гледам сега да гледам максимално здравословно. С начина си на живот здравословно. И от неврологична гледна точка, независимо какъв е статуса. Но нота бене е удивителен за пътна безопасност. За жалост, социалният статус е паднал под критичното, но за шумометър. Защото понякога и скандали, и мнения така се развили къспредална схема и така, че направо ти минава доста неприятно, особено когато шума влезва в блоковото пространство и като, трябва да ви го обясня, като хазарна рулетка, така игра принципно, заблъсни шумометърната вълна отдалече принципно. И ако има той също има и проблеми във всеки квартал, то е нормално това нещо, не е толкова страхотно, само здравословно изнервящо, но всеки гледа по някакъв начин да се образа с разликата. Или първо и втория пример. Просто знаете, аз понякога не мога да ви кажа всяко нещо, но винаги давам някаква информация от общо образователно и как съм прехванал, съм хванал проблема. Той проблема може да не е много. Не е толкова важен, но така се появява и увлечението на процента относно шумометъра на всякаква възраст и не е желателно това нещо. Това е като пинг-понг. Разбирате ли? Не е много желателно, особено когато се повтаря тази грешка. Точно за това бях казал от 320 до 400, може и повече от 400 000 места. Минимум 320 000 до 400 000 места могат да се отворят за българите, като съм обяснил, тя е една схема 40-60, като 40 на държавно ниво, това е държавно, общинско и смесено, 10 на 10 на 10 и 60-то частния бизнес, като съм го свързал с два пъти по 30, това ще ви обясня каква е моята схема всъщност. Това е театрални офисни сгради, където всеки, то навсякъде е различно, културата е различна, но държането е еднакво. Вече развлекателната, ресторантьорска сфера услуга, независимо каква е услугата, покупка, продажба, услуга, на обслужване на клиенти, това са 30%, дори 30% са вече административната част, там където са офисни сгради и така нататък. Затова казах 40 на 60, така съм ви го обяснил за това увеличение. То държавата и бизнес в България, българската държава и българския бизнес е логично това обяснение. Аз малко по-късно до края на седмицата ще го обясня и това нещо. Това е много хубава схема. Не е нещо свързано с лошо, то е нещо, което съм ви го обяснил. Сега, много се извинявам, че на някои видеа ви обяснявам едно,
После го смесвам няколко пъти. Ами знаете, то в космоса не е лесно. И така. Най-големият проблем, за края, всъщност на видеото, най-големият проблем, това е мнението и мнението там, където не е много приятно. Аз примерно нямам страхова невроза и много внимавам какво приказвам на видеото, като така се обяснявам по начин, по който целта ми е статистиката. Значи, като изключите статистиката, плюс моя анализ, плюс това, което аз съм наблюдавал, но аз също съм вътре, между другото, защото аз така имам ини процентови увеличение на децибелите си и съм предупреден нали, за здраве, от здравословна гледна точка. И има един проблем. Много лошо е развитието и свободата на виртуалното пространство, частния сектор, към ли към държавни, чакте малко, спрямо смесенство, спрямо личните проблеми или проблеми на държавни, общински и частни дива е развитието, свободното развитие на служител, кандидат служител. Това е проблема. Като естествено аз примерно, пак повтарям едно нещо, независимо с какво знам, на много хора съждават по един и същи начин, че неуважението се помни и старанието, но винаги се забравя, защото винаги трябва да поемиш удара от разликата. Относно нещо, което, нали, поне аз така съм се вменил психологически в мозъка си. От 2007 година това, което съм видял от Европейския съюз и от Брюксел и това, което го виждам от Евразийския съюз, то верно, че сме различни, но сме еднакви като хора. И в Нью-Йорк, това, което България е нали, държавните политици са постигнали като постижение, но там относно споразумение е едно, докато черно на бяло е съвсем друго, че трябва. Да се намери една култура, поведение и отношение относно да се уважава труда на хората, не така. През последните 5 години бяха дадени шанс на много хора, колкото и опит да са имали, за жалост 100% може би не има лъжи паметта, но между 70 и 100% аз съм в това число, си изгубяха работа, но поради различни причини и така. Мисля, че знаете как е. И увеличението на здравеопазването, неврологичните проблеми, здравословните, 70 на 30, 30 на 40, 30 на 70, сложна математика и така. Всичко добро, това е вече здравеопазването и края. Всичко добро, аз също съм в този число, не се представяйте. Всичко добро.